здравейте! В понеделник на 13 ноември започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното издание, в първия работен ден на тази седмица, ще ни гостува депутатът от Воля, Кристина Таскова, а във втората част на изданието очакваме Светла Димитрова, директор на Етнографски музей Етера. Така че останете с нас в минутите до 10, за да видите актуалните теми, които днес ще се опитаме да развием най-напред с госпожа Таскова, здравейте! Здравейте! Понеделник е да се, ако погледнем към изминалата парламентарна седмица, има няколко теми, които можем да отличим. Първо това, че беше прият бюджета на първо четене на държавата. Кажете как го определяте вие? Вие, разбира се, вашите колеги от партия Воля. Да, беше гласуван на първо четене бюджета. Ние многократно правихме своята критика към този бюджет, към управляващите, по отношение на много направления. Разглеждахме го като експерти, разглеждахме го като хора, които, ако трябваше да внесат бюджет, как щеше да изглежда той. Разглеждахме го и като анализ на програмата на управляващите, спрямо това, което е отразено в бюджета, тъй като ние си оставаме на позицията, че бюджета не е просто финансова сметка, а е политико-определящ инструмент. В тази връзка не намираме много голяма част от политиката и програмата, която обещаваха управляващите преди изборите. Какво имам в предвид? Основна наша критика е по отношение на приходите. С този бюджет само затвърждаваме, че ще останем в класацията на най-бедна и най-корумпирана държава. Защото не е нужно да си член на финансово-бюджетна комисия, за да си отговориш на въпроса какво ражда корупцията и какъв е ефектът от нея. Корупцията ражда това да не можеш да събереш приходите на държавата и също така да имаш необосновани и неаргументирано управлявани разходи. В този бюджет намираме точно това. Приходите се увеличават само с процента на ръста на икономиката и нищо явно няма да се случва по отношение борбата с корупция и сива икономика в държавата. Откъдето се очакват евентуално повечето приходи? Откъдето се очакват повечето приходи и това отново затвърждава наша теза, че България няма стопанин. Защото един добър стопанин събира всичките си приходи и оттам нататък управлява ефективно разходите си. Всъщност това представлява и бюджета. Да кажеш на кого колко, според това каква политика искаш да водиш. След това... Сега, понеже вие сте човек, който идва от реалната икономика, освен с това сте икономист, финансист и в случая говорите абсолютно и като експерт, не само като политик. Кажете, кои са тези места, които отново виждаме празни от към приходи? Откъде трябваше да се направи така, че да се увеличат приходите? От борбата с корупцията, която всички казват, че ще се борят с нея. Ако погледнем и те наречения гръмко от БСП алтернативен бюджет, ще видим абсолютно същите резултати и същите заложени параметри. Защото ако управляващите просто отчитат корупцията като факт, но не говорят за нея по същество, то БСП винаги казват, че има една паралелна държава, в която се източват и се губят 15 милиарда. Значи тези 15 милиарда би трябвало като приходи и като събираемост да бъдат поне отразени в техния бюджет. В техния бюджет също липсват. И това за нас е поредната доза цинизъм на празно политическо говорене. И на... Ако вие трябваше да правите този бюджет, какво бихте направили? Какво бихте променили? Ние като партия всъщност олицетворяваме борбата с корупцията, монополите и картелите и със сигурност нямаше просто да казваме, че парите липсват, а щяхме да наложим максимален контрол за събирането им, тъй като той бюджет е специален закон на държавата, да. Внася се само от Министерски съвет, т.е. от хората, които са получили най-голяма подкрепа и целият инструментариум за този контрол и за това събиране на средства е в ръцете на изпълнителната власт и в Министерски съвет. Така че ако ние имахме шанса да бъдем в изпълнителната власт и да предложим изпълнителна власт на българското общество, първо щяхме да започнем оттам, да спрем кранчетата, да се съберем парите в държавата. Оттам вече идват и следващите големи проблеми, които ние виждаме в бюджета.
нищо по отношение на борбата с демографската криза, с срива на България. А дори елементарно повишение в това да получиш еднократна помощ при живородено дете. Нищо. Което гръмките думи на всички от кампаниите, с които заглушаваха нас, ще използвам този недобър израз, но така ги наричат шефовите на партиите им, бек-вокалите ни заглушаваха, когато говорихме за корупция, сега вече показват, че ще говорят за нея само просто като пиар акция и няма да се справят с корупцията отново. С демографския срив също, между другото. Няма повече, доколкото сега тук виждаме, че увеличава се минималната работна заплата според този бюджет, нали така? Така. 110. За майчинството, за майчинските също имаше така увеличение, по-скоро парите за майчинство се увеличава пак според този бюджет, така че какво още би трябвало да говорим? Парите за майчинство през втората година се увеличават. Да. За нас унизително ниско, защото ако можеш административно да дигаш минималната работна заплата, административно трябва да обвържеш най-накрая и тези пари с нея. Защото с 40 лева много бързо хората ще видят, че няма да има реални резултати. И затова ние определяме и този бюджет като инерционен. Бюджет на оцеляването и на съществуването. Държавата ще съществува с нея, с този бюджет, но нищо няма да се промени от това, което е било и всъщност по най-бързия начин хората ще го усетят по джоба си. Точно за нас, това исках да питам. Как ще го усетят хората този бюджет? Първо да кажем тези, които са наемни, които са служители в държавна администрация или в частния сектор. За тях ще го усетят по джоба си. За нас мерилото за едно добро управление всъщност е това, което хората имат в джоба си. И те няма да получат повече, защото дефицита, който залага правителството, води косвено до повишаване на лихвения процент и повишаване на инфлацията. Отново за поредна девета година имаме дефицит. Така че административното увеличение на минималната работна заплата ще даде отражение така или иначе в увеличение на цените на стоките и продуктите. Отделно да не казвам, че приемаме закони, които ще ограничават и плащанията в брой, което също ще се отрази. Но това също е интересна промяна. Миналата седмица мисля, че го приехте това. На първо четене, закона за ДДС. Ограничават се плащанията брой до 5000, нали така? Да. От 10 на 5. Mm-hmm. Това какво трябва да говори на хората, на обикновените хора? Това е закона за данък добавена стойност. Това трябва първо да отбележа, че преди няколко месеца гледахме ДОПК, там беше заложено дори 3000 лева да е ограничението. Не беше прието, за да не се чака законоустановения срок за нова промяна, го включват в закона за ДДС. Просто много постоянни промени в данъчните закони и това обърква бизнеса. Но какво означава, ако в момента както действат правилата на НАП, разглеждаме не еднократно плащане само от 5000 лева, а разглеждаме всички плащания по един цялостен договор. Uh-huh. Което означава, че ако имаш договор за 5000 лева и повече, ако по него ти предстоят 20 плащания, всички 20 плащания трябва да минат по банков път. За всички 20 плащания, че ще имаш допълнителна такса банкова и неминуемо ще отразиш това увеличение на своите разходи в отново цените на стоките и услугите, които предлагаш. Заради банковите такси, казвате. Да, това не е малък процент разходи. И за нас в този предложен законопроект интерес и изгода от приемането му има само банковото лоби. То за втори път ще победи, между другото, тъй като съвсем скоро гледахме и закон, който беше предложен от нас, където искахме да ограничим специалния статут на банките по отношение на събирането на частните съдебни изпълнители и управляващото мнозинство отхвърля това наше предложение. Но ако мога да довърша първия път, когато беше с 3000 лева ограничението, ние първи се противопоставихме и най-важното е, че няма аргументи. Какъв ефект и каква по-висока събираемост и каква борба с сивата икономика. Именно, защото това беше аргументът, че така се увеличава промяната на 10 000 лева.
Какво се случва, откакто са променили 10 000 лева? То не беше съвсем отдавна, дори напротив, беше скоро, че сега се налага да стане 5 000 лева. Не получаваме отговори на тези наши няма въпроси. Няма точни конкретни разчети. Няма, да. Няма. Няма ефект, който очакваме да разберем, който вносителите очакват. Няма аргументация по този ефект. Добре, това е другия момент с тази промяна, която беше приета на първо четене през миналата седмица. Ако трябва пак да обобщим и за бюджета, там беше цитирана една сума, от която се твърди, че има бюджетен излишък в държавата. Тази сума как я коментирате? Мисля, че около 2 милиарда беше бюджетен излишък. Ами... И около веднага... 12 милиарда май беше резерва на държавата. Ами тук веднага светва една лампичка. Какво да. Значи да си на края на годината с излишък и следващата година да планираш отново с дефицит? И това е една практика в държавата в ноември и в декември да се харчат ударно пари за всякакви възможни направления, но не и да остават за българските граждани. За какво, например, могат да се харчат тези пари? Ами може да видите и ви самите в минали години за какво са се харчили. Харчили са се и за календари, за тефтерчета. Ще оставя на вашите зрители да си преценят, може ли, когато си на края на годината с 2 милиарда излишък, да планираш дефицит в следващата? Това ние като икономисти не го разбираме и затова ви питаме. Това аз като икономист също не го разбирам, затова оставам всеки да направи своите изводи, на кого е гласувал доверие и какво всъщност може да очаква. В този смисъл, като казахте на кого е гласувал доверие, са политическа е темата, но въпреки всичко тя е и морална, защото през тази седмица твърде много се дискутира, през миналата седмица твърде много се дискутира проблема с изказването на професор Иво Христов, за това как 80% от населението са дебилни. Но в този смисъл, това е трета вече оставка, която се коментира, дали трябва да има или не трябва да има оставка на народен представител в това народно събрание. Вие как коментирате това? Ние това изказване... Защото казахте хората да гледат, да мислят и да преценяват за кого и как гласуват. Ако излезе това твърдение, че 80% сме дебилни, ами, вижте, я това е... Не трябва се от този речник, но трябва ли да има оставка в тази ситуация? Ами, нашата група също не е много трудно да коментираме такъв тип изказвания, защото смятам, че доказваме ежедневно, че не влизаме в безмислени спорове, не използваме обиди и се държим доста дисциплинирано и възпитано. Но ние не разграничаваме, не правим никаква разлика от това Антон Тодоров да заплаши в ефир журналист, до това Иво Христов да нарече 80% от българите дебилни. И за нас тук въпросът е, що за дебил трябва да си да наречеш хората дебилни. Но този народ, той колко изтърпя? То беше лош материал, ако си спомняте, да, в едно друго изказване. Първата да. Обида към хората. Сега вече станаха 80% дебилни. Значи първо бяхме лош материал, после трябваше... Първо всъщност трябваше да ни сменят чипа, ако трябва да се върнем още по-назад. Това беше изказване на Смил Сакско-Бургоцки. След това Бойко Борисов каза, че материалът е такъв. Материалът е такъв. После сега социолог, професор ни нарича 80% дебилни. Въпросът е какъв е реченка на българските политици и защо ние позволяваме такова нещо да се случва? Това е и моя въпрос. Защо всички позволяваме това нещо да се случва? И ние защото... избираме на всичкото добро на тези хора. Аз съм в политиката само 7 месеца и също задавам към себе си въпрос. Защо преди това не съм била до край критична и не съм им търсила отговорност. И, как да им търсим отговорност? Намирам отговор в това, че това е целта. Ако те не се държат по този начин, ако няма постоянно скандали, от тях ще се очаква нещо. В момента, сривайки доверието към самите себе си и към институцията парламент, хората спират да имат очаквания. Не знам какво вече трябва да се случи в държавата, за да излезем на протест и въобще да имаме някакви искания от тези хора. Минава кампанията, прекрачва се прага на Народното събрание, всичко каквото е говорено се забравя.
Започваме да ставаме лош материал, дебили и какво ли още не. Бюджетът е възможен, в кампания може много повече, сега вече стана възможен. Тоест те ежедневно доказват, че границите на възможностите са им изчерпани и предела е минал всякаква граница. Тази история с оставката на професор Христов, дали не беше малко повече шум, отколкото трябва, за да се за да мине по-осянка истинската тема, това е темата с бюджета и с евентуалното обедняване на българите? То ние сме най-бедна държава. Искам да ви кажа, че откакто съм в парламента, ако съм чувала два пъти да се говори за бедност, и то един път е нашия, мисля, че и другия път е наша. Това е най-големия проблем на хората. Там за реални проблеми, за реални хора, за всичко, което се случва, не се говори. Там, ако наблюдавате дебатите, само празни политически фрази, които... Да, после те се подемат от медиите и така ние си говорим само за някакви... Да. Псевдоскандалчета. И за това ние казваме, че те явно си играят своя матч и БСП се обявяват за алтернатива на ГЕРБ, ГЕРБ на БСП, Обединени патриоти на ДПС, да. ДПС на Обединени патриоти. Разграничаваме се от цялото това поведение и се обявяваме за алтернатива на всички тях. Добре, но в същото време казвате, ние няма да подкрепим вот на недоверие срещу правителството. Имаме достатъчно основания да искаме вот на недоверие. Обаче ние. Защото темата корупция, която ни заявиха колегите от БСП, че ще искат вот на недоверие, за нас това е тема, по която борбата с корупцията... Да, това е темата, обявената вече. Да. За нас БСП и ГЕРБ не се различават и са еднакво отговорни за състоянието на държавата, такова каквото е в момента. За БСП имиджово е много важно да бъдат подкрепени от Воля точно в тази тема, защото Веселин Марешки е олицетворение на борбата с монополи, картели и корупция. Но ние заявихме, че ще се дистанцираме, тъй като първо те нямат ясна визия каква даже все още ще е темата. Ние вчера имахме среща с тях. Те искали за корупция. Те искали за корупция, обаче ДПС искали за здравеопазване, искали за демографския срив. Всъщност те нямат още уточнен приоритет, по който ще внесат вот на недоверие. Следващото, което за нас е много важно, септември месец, всъщност края на парламентарната сесия преди август, госпожа Нинова заяви, че септември месец започва сесията и иска вот на недоверие. След това се е извърчал тази своя позиция. Каква е причината, ние не знаем. Тоест, те нямат категорично решение кога ще искат вот на недоверие и най-важното, което ние поставихме като въпрос. Какъв е резултата? За нас, като хора реалисти, винаги е важно да има резултат. Не можем да си позволим да губим ценно парламентарно време и да превръщаме държавата в цирк, защото хората платиха прескъпо този билет на този цирк. Какъв е крайният резултат? Те заявиха, че крайният резултат е да се свали правителството. Но 5 минути след това пред медии заявиха, че крайният резултат е да се види кой подкрепя Борисов 3. Тоест, те даже не могат да определят крайния резултат. Ами всъщност това е един утвърден парламентарен механизъм, вота на доверие или на недоверие, така или иначе, който се използва в такива случаи от опозицията, очевидно. Може би хората чрез този дебат ще видят кой къде стои спрямо управляващите. Но ако ви прави впечатление в зала, БСП и ДПС основно имат претенции и нападат от така наречените Обединени патриоти само хората на Валери Симеонов. И основните им критики са към Валери Симеонов. Ние не можем да разберем в момента, може и в това 44-то Народно събрание да искат да правят нов кабинет между БСП, ДПС, Атака и ВМРО, защото те са били част от такова управление. Атака е подкрепила такъв кабинет между БСП и ДПС. И все още Обединените патриоти са Обединени патриоти, не са тръгнали да се разцепват.
но... Може да ги разцепват, аз не мога да кажа. За нас е важно... Ваше отношение към тези политически субекти какво е? За нас е важно да има политика и ние го заявихме пред тях, а не да си политиканстваме. Готови сме да участваме в един нов закон на антикорупция. Закон, който да е действаш, който да не дели хората на наши и ваши, да даде стимули на всички органи, които в момента съществуват и да се борят с корупцията. Добре, като казахте корупцията, сега този закон за корупцията, който управляващите всъщност внесоха, БСП също пък си има свой закон за корупцията и в крайна сметка аз като слушах не политическите изказвания, а чисто експертните такива, се оказва, че всъщност цялата работа в този закон, в дата за проекто закона е, че проблемът е там, кой ще назначава въпросният нов антикорупционен орган. Дали ще е правителството, дали ще е парламента, дали ще е президент. Ами, вие като имате отношение към корупцията, как се отнасяте към този закон? За нас този закон на БСП е толкова, както и вота, е само за да си намалят вътрешно партийното напрежение. Добре, а закона на ГЕРБ? По принцип и двата закона ние не ги одобряваме. Ние, повтарям, сме за закон, който да е ясен, категоричен, който дава инструмент и възможност, достатъчно сила на сега действащите органи. Защото и по двата закона какво ни казват всъщност тези партии, които са ни управлявали толкова години? Едните са създали ДАНС и корупцията щеше да приключва до година. Една година им трябваше с този орган и корупцията приключва. Другите са създали Боркор, Компи и корупцията също щеше да приключва. Сега и двете партии искат да обединим тези органи и те да започнат да се борят... Не да има още един нов орган. Да ги обединим и те да започнат да се борят с корупцията. Ами... Защо е нужно нови разходи за държавата? Защо е нужно това упражнение? Просто едните използват закона си за праг в очите на Европа. Той няма да е работещ и действащ. Нека да кажат кой ще е този шеф на този нов орган и да го назначат в сега действащите органи. Ние органи за борба с корупцията имаме. Липсва воля и категоричност за борба с тази корупция. Кой ще го назначава? Категорично сме против да го назначават тези, които той ще контролира. Ими да, то всъщност става вече нонсенс. Не може да се бориш с корупцията. За това казвам, че един закон е за прах в очите на Европа, а другия закон е за намаляване на вътрешно партийно напрежение. Добре, и Воля, къде се намира в цялата тази добре изпитана вече схема на големите партии? Вие сте млада политическа формация, виждате какво се случва в парламента. Воля, всяка една от тези две партии се опитва да ни пришие към себе си, защото виждат, че сме прагматици, че бързо взимаме решения и те са ни реални. Но трябва да знаят, че двете партии, че ние ще си следваме пътя за това, за което сме влязли, и то е пътя на развитие на България. Ще подкрепим всичко, което е добро, който и да го внесе, и ще отречем всичко, което е лошо, който и да го внесе. Защото ще държим поведението, което сме обещали на гражданите, които са гласували за нас, че ще гласуваме само в интерес на българските граждани и няма да влизаме в никакви задкулисни схеми и договорки. И то това става ясно при всяко едно важно гласуване, защото тук само мога да ви кажа гласуването за Висшесъдебен съвет. Стана ясно кой е изолиран от всички задкулисия и договорки, така че хората могат да ни използват като едно мерило за правилните решения. Още един въпрос в това отношение. Казвате, че сега по отношение на оставките на тези народни представители, за Иво Христов, трябва ли да подаде оставка? Конкретен въпрос. Морално е да подаде оставка. Добре. Дилян Добрев подаде оставка, не я приеха. Вие какво мислите? Трябваше ли да бъде приета тази оставка? Дилян Добрев, при него е много разнопосочно. Той подава оставка от Народното събрание като депутат, обаче същото време остава като областен координатор. Те не му я приеха тази оставка. Ама той остава като областен координатор на ГЕРБ в Хасково. Т.е. ти трябва да се разграничиш или поемаш цялата политическа отговорност, или с приемането на неговата оставка пада отговорността от ГЕРБ. Той не е в парламента, където може да му се търси отговорност.
А остава да се развива явно шуробаджанашкия кръг в Хасково. Антон Тодоров, ако бяхме приели тази оставка на Делян Добрев, какво щеш да стане? Щеш да стане като един Суджук гейт. Суджук гейт в Добрич вече е забравен. Никой този не... депутат, който си подаде оставката. Да, Живко Мартинов. Никой вече не пита какво се случва там. Това модел на управление. Така ли управляват ГЕРБ? Защото той все пак... Добре, сега като е в Народно събрание, Делян Добрев, какво е това? Областен управител на ГЕРБ Добрич. Премиера освободи цялото областно управление, обаче не се разграничи от останалите депутати, които са от Добрич, защото те са избрани по същия начин, със същата предизборна кампания. Добре, последен, свързано с оставките. Валери Симеонов трябваше ли да подаде оставка? За кое от всичките неща, които са твори? Значи вие сама си говорите, толкова неща имаше около него. Като започнем с... най-фрапиращото беше с ултиматума, който даде на медиите. На страницата на правителствената преслужба. Ами аз пак повтарям, че не искам да се разграничам от такъв тип говорене, но приемаме го като модел и начин на управление. Приемаме го като модел. Или да, що можеш да си позволиш в едно студио да заплашваш и да даваш ултиматуми, значи ти така действаш и в управлението. Защото ние от Воля говорим това, както говоря с вас, така говоря и с хората отвън. Ако днес заплашат тук вас, значи така си позволявам да заплашвам и хората отвън. Добре, това е красноречив отговор. Да, за нас за честното и почтеното е да говориш това, което мислиш. Ако си го казал, значи си го мислил, значи така работиш. Моля ви да отговорите на въпроса, свързан с едно разследване, което започна срещу вас и още двама души, мисля, от Воля. Какво се случи там? Главният прокурор ви поиска имунитета. Да. И какво стана от тогава до сега? Все още е нищо. Нищо, нямаме развитие. Чакаме. Не знам. Там говорителът на главната прокуратура обяви, че ще е много дълго, ще се търсят някакви свидетели. Нека прокуратурата се разследва. Обвинението беше за изнудване или за какво беше? Нещо такова. Мисля, че беше за изнудване от страна на господин Марешки. Вие също и още... Изнудване, да, мисля, че... Аз малко ми е трудно да си го запомня обвинението, защото то ми дойде като шамар още в... Буквално втора седмица, може би, бяхме в парламента. И да, мисля, че нещо такова. И се опитвам, между другото, и да не мисля за него, защото за мен това е приключило. В момента, в който започна да му обръщам внимание, аз няма да мога да си върша работата като народен представител. Не смятам, че хората са ни дали доверие да... занимавам с лични свои каузуси, а да работим в тяхен интерес. Не, става просто дали това е някакъв опит да ви така отдалечат малко или да ви държат някак си под контрол с това обвинение? Важното е, че доказваме, че... Въобще, има ли такава проверка? Върши ли се? Викат ли ви да ви... Не мога да ви кажа, не съм викана. Не сте викани до сега, никъде, добре. Да. Ако има нещо, надявам се да не го науча от медиите. Защото и това за имунитета го научих от медии. Надявам се да си говорим с прокуратурата или там с съда, или с който е наред. Или който лично, ни проверява. Да, който ни проверява. Надявам се да ни го науча от медиите. Добре, последен въпрос. Избрахте новият здравен министър. Този път, за първи път в новата история, начало на Министерството на здравеопазването сяда икономист, финансист по-скоро. Кирил Ананиев, как го определяте това? По-добре ли ще бъде за здравеопазването? За нас е крайно време наистина да поеме този пост икономист, защото все повече проблемите стават финансови. Все повече проблемите са свързани с това как да се разпределят средствата и за какво да бъдат платени. Медицина се прави в лечебните заведения, а политика се прави в Министерство на здравеопазването. Така че един финансист би трябвало да може да се справи. Даваме му нашия кредит на доверие, защото той трябва да е наистина надпартиен, да получи цялата подкрепа на целия кабинет. Така ли, трябва да е политическо лице, пък от друга страна? Министрите да, но здравеопазването в България всички трябва да сме обединени, че не трябва да има цвят, не трябва да има и политическа ориентация. Но политиката е все пак, нали, това министерство води политика на една определена политическа сила. Нали, в името на всеки един гражданин вярвам да се справи, пожелавам му успех. Наистина не искам да бъде един от поредните. Да, много стана. Много, да, кратко е времето, което го избрахме. Нека да
започне, за да може да коментираме. Може пък вече да е дошъл човека. Не знам какво да кажа. Добре. Добре, благодаря ви за участието и ви желая успех. Благодаря. Започващата нова седмица. Сега рекламите, след което очакваме следващият ни гост. Това е Светла Димитрова, директна етнографски комплекс Етер.